И удар усетихме. Изплашихте ли се? Ами, ние не, ама после. Като съзнахте какво се случва? Да, да, така е. За първи път ли ви се случва? Да. За първи път с влак, а с служебен автобус, пак за първи път. Това ми е за втори път. Кога? Той е месец. Ми миналата седмица. В Калофер ли? Да. Как си обяснявате, че всеки кара безразсъдно? Ами, липса най-вече на култура и не знам. Не знам вече тия хора защо така правят. Без наранявания сте от автобуса? Ние, да, да. От автобуса, да. Как го преживяват колегите ви? Ами, зле. Възстановяват ли се още? Ами, да. Как се обяснявате, че бил без пирачки? Все пак вози хора. Както и този вози хора. Да. Но все има някой, който не примисля нещата, бързат, не знам. Вярваща ли сте? Ами да, все пак съм християнка. След тези два случая ще учите ли да заплащате свещ? Ами не знам къде да ходим. Явно сме загубили своите ценности, с любов и уважение, не знам.